Здравейте, приятели! Специално от автокъща ASCO 96. Днес ще ви покажа един страхотен ML, който иде от Германия. Това е ML350 AMG пакет, но направен на GLE. Много интересна кола. 2012 година реално изглежда като 2017-2018. Колата изглежда страхотно. Заповядайте с мен да я видите. Отвънка сме GLE, вътре сме си ML. Но все пак X3 Ball. Имаме панорама, имаме подгрев, имаме телевизия, имаме камера за задно виждане, асистент за пътните знаци, памет на седалките и доста други X3. Амбиентно осветление, много хора се питат дали имат тези автомобили. Имаме амбиентно осветление, както и интелигентни фарове, все пак са на GLE. Колата изглежда брутално, наистина вътре е много красива, много е запазена. Салона AMG, уникален салон, красота, наистина. Заповядайте да я видите при нас, не се притеснявайте. Сега ще ви покажа на задните седалки за какво става въпрос и действаме нататъка. Виждате, знаете, че тази кола си има доста място отзад, няма да го коментирам, но ще кажа, че панорамата е страхотна. Както имаме тризонов климатроник, отзаде може да нагласяме температурата, както и имаме подгряване на седалките. Забравих да ви спомена, че музиката е Harman Kardon, уникално звучение, страхотно, неповторимо. Сега ще ви покажа и багажника отзад и продължаваме. Всеки знае, че тези джипове имат страшно голям багажник. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Все пак е електрически. Да видим и тази хубава екстра. Страшно много място, без коментар. Имаме абсолютно каквото искате, както имаме и допълнителни екстри към колата. Имаме крик, имаме аптечка и така нататък. Ключ за гуми, място колкото искате. Сега ще ви покажа и двигателът, сърцето на автомобила. Заповядайте с мен. Ето е колата, ето го сърцето на автомобила. Тройка дизел или ML350, 258 конски сили, 7 скорости. Знаят всички хора, че Mercedes това е безгрижна кола. Само сипвате масло, разбира се гориво, карате безгрижна абсолютно кола. Може да вземете при нас само срещу 10 000 лева първоначална вноска, лична карта, шофьорска книжка и в рамките на деня този автомобил става ваш. Ако ви е харесало това видео, може да ни последвате в TikTok, Facebook, Instagram, както разбира се и в YouTube. Заповядайте при нас, Ботевградско шосе номер 300 в София. Чао от мен, до скоро!